Приятели, здравейте на всички! Това кратко видео е посветено, както разбирате, на компютъра CRIS CP-M или по-скоро на новата версия, която току-що беше пусната през лятото на 2023. Се появи и скоро ще бъде публикуван в юлския брой на списание Радио. Тази версия се различава от предишните точно по един начин. Добавено е това, което всички са чакали толкова дълго. Всички наистина поискаха да добавят цвят. И накрая се появи този цвят. CRIS CP-M може да направи това сега. Базовата поддръжка за 8 цвята вече е включена в компютърния дизайн. Можете да отсветите изхода. Можете да използвате цветове в игрите. Всичко това е съвместимо с предишната версия. В това видео ще ви разкажа малко за това какво представлява и приблизително как работи. Прочетете подробностите в юлския брой 2023 на списанието. Радиосписание. Първо, нека отбележим, че това е, което. Компютър външно компютърът не е променил форм-фактора, целият външен вид остава абсолютно същия. Внимателно отворете капака вътре. Компактна платка, на която са разположени всички основни компоненти. Нека да разгледаме по-отблизо тази платка, да видим какви елементи са инсталирани на нея и каква е разликата от предишните версии. Така че тук е платката на този компютър, нищо не се е променило фундаментално, голям микроконтролер. От Мега 1284 изпълнява функциите на централен процесор плюс контролер за някои устройства, по-специално. Той работи като мрежов интерфейсен контролер, той е тук, той е сглобен от ъгъла, самият чип на драйвера не е инсталиран, но не е страшно, защото фърмуерът е направен по универсален начин и той сам определя какъв хардуер е инсталиран на платката. Зарежда необходимите интерфейси и SD-картата до нея има микросхема, която е 64 килобайта статична памет. Това е пищелка. Освен това, по отношение на основните компоненти и елементи на компютъра, това означава, че този микроконтролер от MIDI-ATWO изпълнява функциите на контролер за външни устройства, обслужва клавиатурата. Той обработва сериен I/O. Чипът на драйвера е разместен малко в сравнение с предишните версии. Следователно малко на друго място, но значението остава абсолютно същото. Интерфейсен изход RS. Он занимается базовым формированием, это первый уровень формирования выходного видеосигнала. Тоест получава изображение от централния процесор. Логиката тук е малко по-различна, няма директен достъп до паметта. И по време на запис на видеопаметта, централният процесор я дублира към контролера на външното устройство. Контролерът на външното устройство е много бърз. Обработва този колет, така че практически няма забавяне. Поне в сравнение с стандартните схеми за директен достъп до паметта, производителността не се влошава. По-нататък. Наблизо има друг микроконтролер. Също от Мега 328, но вече е част от видеоконтролера. Като цяло видеоконтролерът отнема доста голяма част на платката. Означава, на първо място, имаме тактов генератор от 25 МГц за работата на VGA интерфейса, ето го. След това малък микроконтролер от TINY13 е отговорен за генерирането на тактови импулси. Но тук има голям контролер от Мега 328 и няколко елемента от малка логика, 1, 2, 3, те са отговорни за генерирането на VGA изходен сигнал. Имайте предвид, че имаме
Микроконтролерите съдържат VGA интерфейс за видеосигнал без оверклок и без никакви проблеми. Други нарушения на допустимите експлоатационни граници. Това беше същото в предишните версии на компютъра. Освен това, това означава, че и тук не е установено, но въпреки това е предвидено. Чип за часовник в реално време, до него има слот за резервна батерия. Тук инсталираме вътрешен RAM с размер 128 килобайта, което ви позволява да запазите две потребителски сесии и бързо да се върнете към тях при превключване на режимите и при стартиране на сесия. Друг чип тук е декодерно устройство във вътрешната системна шина, вътрешната системна шина SPI, работещи предимно на честота от 5 МГц. Това е напълно достатъчно, за да осигури добра производителност на компютъра. Той е подобен по скорост на компютрите. На ZATX процесор с тактова честота 4 МГц. Централният процесор на устройството напълно емулира ZATX процесор плюс допълнителни команди. Това, както вече споменахме, е мрежов интерфейс. Тук е чипът на усилвателя на мощността за вграден високоговорител. Намира се на горния капак на кутията. Това беше всичко, същото се случи и в предишното видео, за което се говореше. Имаше видео за дъската 319 и всичко това беше описано много подробно в списанието Radio. Какво е новото на тази дъска? Първо, малките неща. Вече е възможно да инсталирате допълнителен контрол на звука за вътрешния високоговорител. Сега можете да инсталирате. Преобразувателите на постоянен ток вече могат да доставят повече от външните 220 волта чрез модулни AC/DC преобразуватели, но могат да бъдат изглобени. DC-DC конвертор и захранване на компютъра от 9 до 24 волта. Появи се възможност по избор за поставяне на захранващ ключ, което също беше искано от доста време и беше направено. От фундаментални промени, в името на които беше направено всичко това. На дъската се появиха два нови чипа. Това е нов микроконтролер от EIMYAYAYAYAYAY. 4-битов преместващ регистър. Тези две микросхеми изпълняват функцията. Как да го кажа правилно, подсветители на изходния видеосигнал. За да бъде съвместим с всички предишни версии, целият дизайн е направен по такъв начин, че оригиналният VGA адаптер не е модифициран, но сега неговият изход отива към този пакет от два адаптера. Микросхеми и на изхода виждате тази най-красива картина, която наблюдавани в началото. Виждате цветния изход. Управлението е интегрирано в BIOS и цялото управление на цветовете е прозрачно за потребителя чрез последователности за изход. Това не е атрибутна схема, схемата е направена малко по-различно. Прочетете подробно как е направено в юлския брой на списание Радио. Всъщност това е всичко. Кратко описание как се прави това. Схемата работи стабилно. За тези, които вече са събрали предишни версии, имайте предвид, че променихме. Нашият VGA конектор се промени, стана тесен профил, т.е. в предишните версии беше широк, но все пак трябваше да пожертваме това. Бяха добавени още две микросхеми към платката, която преди беше доста компактна, плюс една микросхема значително се увеличи по размер, тъй като декодерът на шината стана
Сега можете да отидете на 16. Свържете външни устройства. За целта дори е възможно да се монтира втора дъска на втория етаж. Ще говорим за това в следващото видео, когато разгледаме какви модули за разширение могат да се използват тук. Това е всичко, всъщност. Ако имате въпроси, уебсайтът на проекта Chris Radio, влезте и вижте, цялата информация е там. Имате най-подробното и подробно описание изключително в радиосписанието. Благодаря ти. Това е всичко. Довиждане.